Дами и господа, присъствате на турнира Коча срещу Светкавицата. Много сложна среща. В момента единият е в нападателна позиция, другия е в отбрана. Но играта се променя постоянно. Кочев, както виждате, е много замислен. Светкавицата и той също. Вижте положението на играта по-близко. От всички юги. И ето, Кочев дава шах на Светкавицата. Напрегнат се доста. Мисли. След малко ще има ход, но може би не. Още имате за мислене. Злати само на белото мога да отиде. Усмивка, моля. Кончи ли се? Това беше пряко предаване от турнира Дружба Бог 29.